Здравейте на всички! Добре дошли отново в нашия канал! В днешното видео ще ви разкажа 35 факта за мен, за да ме опознаете малко по-добре. Така че да започваме видеото. Аз съм Зодия Близнаци, а пък Ничето и баща и са Зодия Водолей. Любимата ми музика е рап, но рапът, който обичам, е този, който е тежък и е наистина смислен и има някаква мисъл в него. Любимия ми рапър е най-добрият рапър на света, Eminem. Предпочитам да гледам филми и сериали с оригиналното им аудио, защото мисля, че когато се превеждат с българско аудио или аудио на някой друг език, съвсем се губи цялата смисъл на филма. Ау! Не така, мамо? Като по-малка мечтата ми беше да бъда актриса. И затова съм ходила 6 години на театър, когато живеех в Испания. Живяла съм в Испания 10 години. Като по-малка много обичах да пиша, винаги имах някакви мисли в главата си и в Испания имам цяла кутия с неща писани от мен. Не само разкази, ами поеми, някакви такива по-дълбоки неща. В Испания съм завършила като козметик и масажист. Обожавам картофи, не мога да живея без тях. Живота ми няма да има смисъл, ако няма картофи. Какво правиш, мамо? Я се качи тук горе. Ето и моята малка рапърка. Сама си извади шапката и сама си я сложи. Шапка? Мама няма шапка. Не мога да ям сладки портокали и мандарини. Мисля, че са ужасни. Имам чувството, че презряват. За мен портокалите и мандарините винаги трябва да са кисели. Много кисели. Иначе любимите ми плодове са ягоди, череши и диня. Но пък не мога да ям презряла диня от тази, която вече става мека. Динята задължително трябва да хрупа. Колкото и да ми е студено, не мога да спя с пижама или с чорапи. Трябва да спя само по една тениска и без чорапи. Не мога. Предпочитам така да съм свита на кълбо, колкото да си облека нещо. Много непостоянен човек съм и наистина нещата ми омръзват много бързо или ми доскучава много бързо от нещо, което мисля, че е много лошо. Едно от любимите ми неща е да се гримирам. Много обичам също да купувам гримове, да се гримирам. Или както аз казвам, да се гримирвам. Винаги такава грешка правя като говоря, но много обичам да се гримирам. Много обичам да се гримирам и да се разхождам из магазините с гримчета. Да гледам, да си рисувам по ръцете с моливите из магазините и да си купувам гримове. Много обичам да готвя, защото това ме отпуска и ме релаксира и наистина мисля, че когато готвя, изчезвам от този свят и си мисля само за готвене и за други неща. Любимото ми животно е кучето. Когато живеех в Испания, имахме кученце. Боби се казва, то в момента не е при мен. В Испания си е още. Мисля, че в кучетата има нещо човешко и нещо прекрасно и когато ги погледнеш в очите са като хора. Даже и по-добри от хората. Никак не обичам да закъснявам, предпочитам да чакам аз някого един час, половин час, отколкото да чакат мен. Наистина не мога, не мога да закъснея. А когато закъснея, наистина се чувствам много зле, много ужасно, започвам да изпадам в паника. Обичам сладко като всяка друга жена, но мисля, че това, което наистина много обичам, е тесто и кисело. Много обичам оцет. Даже мога да го пия. И също така много обичам питки, козуначета, кифлички, всякакви такива тестени неща. Едно от любимите ми неща, както казах, са картофите, но пържените картофи най-много ги обожавам с сирене и кисело мляко. Така да си ги объркам. Си объркам всичко заедно. Страшно много обичам да меся, мисля, че също така ме релаксира да си мачкам тестото и... Не знам, много обичам да меся. Когато живеех в Испания, предпочитах зимата, защото там зимата е много лека зима. Винаги по тякито съм била облечена с някаква тънка блузка или дори под тениска. И зимата е наистина супер. А пък лятото там, като дойда 45 градуса, не искам да му мисля. А пък тук стана точно обратното. Зимата, особено тази зима, е доста студена. А пък лятото е някакво супер леко лято, което преминава много добре. Най-вече с Ничето, като ходим в парка и играем, ходим, се разхождаме, пикници си правим.
В Испания няма как да спреш пикник лятото. Там ще изгориш. Освен ако не си го направиш вечерта. Късно. Даже мога да кажа, че лятото няма грам ветрец. Всички прозорци са отворени абсолютно широко. Не минава грам ветрец. Просто лятото е непоносимо. И си спомням как съм си мокрила една хавлия и съм си я слагала на главата и след 15 минути хавлията е напълно суха. И човек не може да се разхладни. Не мога да щракам с пръсти. Не мога. Чува се нещо, но не е щракане. Аз съм пълен музикален инвалид. Не мога да пея, не мога да различавам ноти, не мога да следя някаква мелодия. Примерно ония ден, тъна никак на гошко някаква песен. Ой, веселичко ма. И прозвуча се едно, не знам аз, като развалено радио. Мисля, че хората ме смятат и аз самата мисля, смятам се за доста мързелив човек. Мразя всякакви насекоми, щурци, уси, пчели, мухи, комари, всякакви такива неща. Например, много са ми противни, гадни, гнусни. Имам страх от змии, от паяци. Не, че са ми гнусни, ами просто ме е страх от тях. Не знам, ако видя змия, ще бягам с 300. Но пък плъховите и мишките ми изглеждат много сладки животни. Обожавам всякакви психопатски откачени филми. Мисля, че са ми много интересни. И последния, който супер много ми хареса, е филма Сплит. Тук ще ви оставя снимчица. И втората му част, която се казва Глас. Като стъкло. В училище бях най-зле по физкултура. Не мога да бягам, не мога да скачам. Наистина съм много зле. Във всякакви такива неща. Единственият спорт, който наистина ми харесва и бих практикувала с удоволствие е плуването. Обичам да плувам. Харесва ми. До 7 години не можех да казвам Р. Даже баща ми, Бог да го прости, също не може да казва Р. Той вече, нали, беше голям човек, не можеше да казва Р. И като бях малка, му се присмивах много, защото той не можеше да казва Р. И аз също не можех да казвам Р. Един ден му казвах, тате, я кажи Р, тате, я кажи Р. И аз не можех да казвам. И докато му се присмивах, че той не може да казва Р, аз казах Р. И така се научих да казвам Р чак в първи клас. И като малка имах проблеми с говора, много заеквах или заичах, не знам вие как го казвате по вашия край. Не можех да говоря добре, много ме беше срам да говоря пред хора. Дори сега, когато се притесня много от нещо, започвам да заеквам и много е гадно. Вие имали ли сте някакъв проблем с говора? Може да ми оставите в коментарчетата. И това бяха 35 факта за мен. Надявам се след това видео малко повече да ме познавате. И се надявам това видео да ви е било интересно. Нищо, намери една кутия току-що пълна с играчки от яйца. И за първи път ги вижда и голяма радост, че има нови играчки от яйца. Имаме едно лъвче, колички. О, парна! Колички. Това са от яйца. Още преди да се роди тя, Гошко ми носеше яйца. Почти всеки ден да си хапвам. И аз се надявам това видео да ви е харесало. Ако е така, можете да се абонирате за нашия канал, да ни оставите по едно коментарче и по едно харесване. И ще се видим в следващото видео. Чао!